Дар Вресков тук с мен е Атанас Вресков. Какво става? Ние не ще Тролове. правим нов клип на двойно оцеляване. Не забравяйте се абонирате за нашия канал. Пицамен. Да, там ще качваме. Защото вие сте машини, да знаете. В чат ще написах си двойно оцеляване. Дано ви харесат. Да. Така, survival и... Така. Извиняй. Добре. Чувам за дърва. Че нещо почна ми бълва много. Клипът ще са по 14 минути. Да. Нещо ли имаш да кажеш? Не. Аз имам. Пишете идеи. Да. Но най-вече сабскрайбвайте. Да. И не забравяйте да се абонирате, без лоши коментари. Да, бе. Аз ще направя крафтинг тейбъл. Малко бавно ще се развиваме, но... Ние имаме един сървър, където не снимаме, много се развихме бързо, нали? Да. Намерихме спаунери. Да, добре. Имахме 22 диаманта, направихме не портал към Ада. Аз знам къде ще живеем. Айде да живеем на дърво. Ево в огласи остата. Само ще обработим някои работи. Айде растим. Ево това виждаш го там среда. Трябва да сади за да вняме листата. Колкото айде. Овца! Отивам да убия. Ако има нещо, дето не ви хареса, пишете в коментарите. Ние ще се постараем да го правим. Имам една вълна. Пак няма стигна, ти какво си мислиш? Че са една вълна... Всичко ще свети. Да. Но това ли да какво ще вземе? Тока ми малава. Малко да Папа, направи да искам да купиш. не ти кой за дървото път, няма само си. Ето ти имам подарък за тебе. Чакай. Дай. Ето. Благодаря. Благодаря. Ти отиш за дърва, нали? Канал е нов, все още няма абонирания. Това ще е първия клип. Да. Но с времето ще се надяваме, че ще стане по-добре. Оле. То само аз за да звати. Какво, нали тази прата, аз ще да си живееш в нея. Бивал съм толкова трудно за мен. Очаква толкова. Абе, ти ми даде брат вас. Малко по-бързо, че нямаме много време. Ако нещо пишете да направим ферма за кокошки. Аз ще направя.
с какво се навличаха в кошките? Хората си решават какво задължаш. Не сега ти носа дървета. Аз се изгубих. Къде си? Сега нито дърветата ми трябва никакви. Аз ти изгубих. Ето ти. Носа 17 дървета ще нося. То горе-долу не 18, знам. 19, 20, 21. Добре, тихо. Уж в лицата щяхме да живеем, но... Ма няма да. Имам един стак Първо дървета и имам един стак дърва и 43. Добре. Идва и ще направя чест. И ти ли памне? Не. Къде са стълбите? Направих чест. Направи капак. Да сложим. Къде имам два меча? Що се меча? Не. Трябва ни айрон. Ари да сега да не правим, да съберем айрон 2, да направим една ножица и кристалата да направим. Какво се казва? Дърва. Аз направих един, той ми даде две. То един. Да, по два да. Аре да съберем верно листа и да направим. Ще ходиш ли някъде за айрон? Само за 2. Ако ти стои. Само за 2, не повече. Изкопай си, ако трябва твоя си мина. Нали ще стане? Да, само да се става... Да я направим с листа, да е Ако скрита. търсиш дървета, в чест има. Добре. Един стак има и вълна. Добре да чух. Толкова ми някой да убие. А? Я ще убия, ако някой да ми... Пъмна ли? Аз ще... Чакай да се събра двата. Че да остава малко храна. Аз знам да съм да за щитните. За крафтинг тебъл ще направя в минута. Аре, аз те чакам. Аз да направих крафтинг тебъл. Добре, виждам овца, отиди в мина, ма нямаш кирка. Имам. Или си направи. Направих. Добре, айде аз отиди, моля те. 2 айрон. Леко тук да не закупаеш, защото съм аз. Добре, да. Защото тук Аре, стой, бе. Аз ще гледам тук за... И ще ми се ли дървета? Не. Защото ако не ме райгам, няма дървета. След малко, като дойда при къща. Ще ми се ли дървета. Хайде гледам тук за нещо. Добре, да се подвигаш. Мина! Супер. Оле, колко дълбоко! Леле! И аз намерих мина. Има ли айрон? Аз намерих мина с много кол. И аз намерих кол. Ще ми сегаш ли, ако обичаш плъчки? Еса. Айрон. Добре, ще видим поне плъчки. Чакай. Да взема айрон. Чакам ти. Ти сложи тук една крафтинг тейбъл. Аз направих. Си направи кирка. Ще събера кабелство. Чакам. Ама айде качвай си, аз намерих айрон. Аз намерих... Ето, аз намерих. Ама ай ще го взема, айде. Аз Абе, по-късно ще го взема и ще твоя. го взема. Ми взимай си го, качвай си го взема. Нямам ти. Еми, иди. Няма как да си скачи. Не знам един долу. Да вземеш на целия дървен. Ми да. Версията, на която играем, за да играта е била 0.10.4 с мултиплеер, безкрайен свят. Вау!
Аз ще взема поръчки. Аз си направих вече. Аз взех айрон. Моя майче само едно. Аз почвам ще те поръчки. Ай, аз съм направил. Отива. Ще направя магия. Ето, свети. О, мамо, само О, едно. я! Да. Води се. Дам един тропак. И пак си там. Опа. Закупих птичка. Аз вземам кола. Сега ще направя нови рай. Ей, иди, вземи си ги. Нали, Купа една дупка до отстрани и си. нали нямам тиха, бе. Аре, аз пък само едно ерно. Трябваха ми две. А на мен има, под мен има още. Ако паднеш, умреш, бе. И факът си загубиш. Аз идвам към къщи. Аз пък ще спокойно си взема един. Но ще мина по друг път да видя дали има овце. Ето. Ще Аз пък ще имаме взема залегло. както ми да е бала. Не, Знаете, що така казвам? не можа ли да намеря две ерни? Аз сега ще ги взема айвана. Толкова си се разбучал с това. Още овце. Толкова си се разбучал с това айрон, Аз виждам овце. че ми надух главата. Извиняй, да, ама искам да направим хубава къща. Ще падне, ще стане лошо. Вау! Аз трябва да се други да спи. И тук съм. Вземи го, айде сега ще излиза и айде. Чакай. Това не е богато. Има пет. На това му се вика да си. Що? Виж какво намери. Аз виж какво намерих. Твоите любимо айден. Айде, да го разсем пет. Ай, че го взема айдена. Аз направих пет. И добре, остават ни точно 2 минути. До клип. За това, че ще отивам в къщата, да изпека айронат и се кача и горе. Че ще приключваме. Ето, айден. Я не взимай го и се кача, айде. Пак Който- други епизод ще довършим къщата. Имаме минута, айде, давай. Да, да е Дам едно това. Не знам. Носа ти! Айде, слагай го да се пече бързо, айде. Да направим ножица и айде. Чакай, не би. Бързо. Сложи ми още едно. Едно айрон, айде. Чакай. Аз не го взимам, аз си направя ножица. Качи се горе, че ще спирам, айде. Имаме ли го? Направих, айде. Ай, ябълка! Не ми яш ябълка. Айде, аз отивам горе да приключвам. Качи се. Пет. Да, бе. Аз съм меч. Настани така. Забравя съм си меч. Ето, елай тук да се видим и двамата. И това... И това беше от нас. Чао. Не Кажи чао. забравяйте се да се абонирате и чао!